Ден 21. Старшината домъкна противокражбени устройства, реагиращи на вибрация. Нахлузени ги за затвърждаване на навиците. Продължаваме да се обучаваме по невидимост, но скоро се отказахме, тъй като устройството виеше при прелитането на муха на разстояние от 300 метра. Освен това се нарушаваше секретността и местните жители можеха да помислят, че някой краде добитък, тъй като по легендировка ние бяхме ферма за развъждане на елитни улични кучета. Ден 22. Обучавахме се в прицелно хвърляне на шурикени по движещи се предмети, т.е. летящи алуминиеви чинии. Прилетя ято диви патици. Решихме да пробваме. Убихме 200. После си помисляхме, къде ще денем толкова месо? Продадахме го в селото, купихме си шампанско и пихме за упокой на душите им по обичая на нинджите. Окаримас! Ден 23. Разбрахме, че барутните ускорители са кът и трябва да ги икономисваме. Изпълнявахме упражнения по бързо завиване на тюрбани. Ден 24. Дойде старшинката. Обяви, че вечерта ще направи контролно излизане по местността. Първо за попълване на продоволствените запаси, второ за проверка усвояемостта на материала. Бойната задача бе да се проникне незабелязано в кооперативна градина и да се извади половин декар картофи и зеле. Задачата изпълнихме успешно. Даже и преизпълнихме. Ден 25. На сутринта дойде и председателя на кооперацията с треперещи ръце, бърборейки неразбрано. След процедурата на старшината, състояща се в изпиване на 2 ракии на гладно, ни се удари да разберем, че през нощта в неговата лична градина е върлувала някаква нечиста сила. Следи няма, всички овошки са изчезнали обаче. 10 каракачански овчарки, охраняващи градината, нищо не са видели, нито чули. За да не умре от глад, върнахме половината на селския. Ден 26. При командира пак дойде председателя на кооперацията. Целият треперещ. След 5 ракии на гладно той каза, че през нощта е поникнала цяла овощна градина. Бустан с дини, а в средата на градината има 20 метрова елха. 5 тежко въоръжени полицаи се пазили и никой нищо не е видял, нито чул. Командирът му обеща да му съдейства. Изясни се, че елхата по погрешка е засята от редник Михлюзов с цел заблуждение на вероятния противник. Ден 27. Днес старшината ни похваля. Каза, че и такива идиоти може да се научат на полезни неща. Разбира се, не може да пълзим по таваните като обикновени мухи, необучени в изкуството на нинджа, но за тренировка той ни налепи мухи по тавана и ние пълзяхме и ги отлепяхме една по една. Ден 28. Някой от ротата по погрешка попита старшината какви пистолети и автомати предпочитат нинджите. Старшината подпали като балканче и ни прочети лекция за това как нинджите с един гвозда и може да претрепят цяла пехотна рота. Ръката на старшината е тежка, знаем го, и не преувеличава. А всякакви там пистолети само смъкват надолу гащи на истинските нинджи. Старшината ни каза под секрет, че ако грамотно хвърлим стол, може да съборим и вертолет. За гаранция, разбира се, най-добре да се хвърлят 2 стола. Един в муцуната, един в опашката. Ако краката на стола са от волфрамов карбид, то и танка хич не е преграда. Ден 29. Обучавахме се да хвърляме куршуми от пистолет Макаров. Към края на деня Петров така добре се обучи, че улучваше мишената от 100 метра, въпреки че стреляйки с пистолет не улучи нито веднъж. Истински българ нинджа. Старшината ни заповяда да подготвим по-големи мишени за стрелба с гири. Ден 30. Обучавахме се да ловим куршуми с зъби. За демонстрацията старшината се сложи специално учение с титанови зъби. Заради икономии вместо куршуми ползвахме жълъди. Ден 31. Тежък ден. Сутринта капитана и старшината донесха един чувал с бутилки. За тренировка ги щукахме с голи ръце, а после играхме право хоро върху парчетата. Вечерта старшината с потаен глас ни заповяда да се съберем в тренировъчната зала с прибори за нощно виждане. Започна истинската част от обучението по българ нинджа. В пълна тъмнина, заради мерките за секретност, заобиколихме старшината. И той ни каза основния принцип – да шокираш противника. Старшината извика Петров да го нападне.
Петров замахна с ръка, старшината отстъпи крачка назад и започна странни движения, наподобяващи кан-кан, само че с особено извиване на ханша. Петров зяпна от очудване. В следващия момент старшината направи крачка вляво, здраво изрита Петров по топките, мина зад гърба му и с скорост 0,45 започна да изпълнява удушаваща техника. Петров падна, старшината направи двоен пирует, премина на бегом тавана и застана от другата му страна. Бяхме тотално шокирани. Старшината ни пусна музика и започнахме с канкана. Тренирахме цяла нощ.